кръста на Марта в багажника на колата ви. Ще ни кажете ли какво стана? Говореше се, че кметицата е корумпирана. Но нямаше доказателства. Знаех, че кори нещо, но... колкото и да я притисках, Марта нищо не казваше. Нищо. Намерих речта, която подготвяше, за да разобличи кметицата. С доказателства, факти, цифри, всичко. И го беше крила от мен през цялото време. С този материал аз можех да направя кариера. Можех да променя живота си. Цял живот чаках подобна история. А тя се ядоса, че и робя в компютъра. И каза, че не можела повече